Имам огромна пратка от Девин. Хора, имам огромна пратка от Девин. Хайде да отворим. Захващам се директно с ножицата, тъй като е огромна. Уау! Доколкото разбрах, те са ми изпратили от техните нови напитки, които са Devin Bubbles, които е минерална газирана вода с вкус, така че хайде да я отворим. О, мага! Имаме и чаши! Колко мило! Не знам дали се вижда много добре, ще ви обърна камера да ви покажа по-добре. Трите им вкуса, малина и лимон, портокал и диня и мента. Имаме сламки, хора, колко яко, и чашки. Нямам търпение да ги пробвам. Много съм ексайтната на Девин, че ми изпратиха пратка и хайде да ги изпробваме. Това е първата, която е с диня и мента. Изглежда много яко. Мисля, че това за лятото ще е просто... Това е много хубаво. Мали, за лятото си го представям. Представям си да съм си на плажа, да си пия едно такова. Оле, кеф, кеф, кеф. Следващото е с портокал. Много е хубаво. Портокал много не обичам, но това е много добро. И малина и лимон. Това мисля, че ще е много добро. О, това е с розова капачка. Много ми харесва. От сега казвам. Това ми е много познато, много ми харесва. О, тук се пише за самите напитки. Те са с естествени съставки, сочни плодове, вкус и освежаващи изкрящи балончета, които галят непцето. И също са с витамин B6, колкото виждам. О, имаме и стикери, хора. Имаме стикери. Ето и чашката. Представям си лятото как съм си взела една е такава напитка, сипвам си в моята чашка и с една сламка и така. Муцка. Изключително много благодаря на Девин за пратката. Много ми харесват напитките. Може да ги пробвате. Аз със сигурност ще си взема отново. Пийте Белос.